Трогай се, Стефчо, трогай се, у Томи бери стрепяй! Иди, Бойчкса! А, как ни обводим тази топка! Не ли пускана? Вижте, бе, стой, право сте ли посика, бе, кръка не ръката, бе! Стели! Стели! Стели, вместо да ходиш от пута с ръката, пусти му крака и ще я вземеш! Стефане, топката да е близко от ръка! Николас! Ах, Стели, каква асистенция от вашата страна! Стели! Браво, Кояне! Браво! Да, браво! Много хубаво! Айде, събуди са! Правото! Давай, давай! Аре, предата Стефане! Браво, Стефчо, добре! Давай, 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 взимаш! Браво! Стефчо! Мърсаш! Сам си тръгвай, Тони, бат! Пускай ме, Тони! Сам бат, Стеф! Пускай се така! Стефане, Стефане, топката знае, колко иска до тебе, за да мога всеки един да е и още ми се обажда. Трябва да ви кажеш дневния път за треньора, това ми говориш, че си направите ли да се защото и тигът се засилва, да чистите и вратара се засилва. Ами аз ще се говоря с него. Трябва да ви кажеш, това няма ни удобство да се научи да казва аз. Тихо, бягаш към вратата, към вратата бягаш. Айди, отивай към него, айди, отивай! Браво, Кико! Браво, бе, мой тумче! Браво, бе, тръгвай с нея, Стели! Перфектни сте, Андрей, Кико, са пози, а! Абе, ти какво ти бъдите всичко ти гора, бе! От километри си речи, че ще лъжи! Браво, Андрей! Бат, Стеф, айде, давай! Томи, помагай! Стефчо, Стефчо, спри, почини, Стефчо, спри, нема, Стефчо, спри, Стефчо, Стефчо, изморен си, според теб като си изморен, трябва ли да водиш? Право, ще право тръгай, Стели. Смещай, Кириле! Пак! Яна, Томи, ела! Гала! Гала! Идва! Дай си тъй целия отбор напред! Давай, Кико! Нека не поти напред! На Калуян? Калуян? Айде! Айде, Стели, Стели! Айде, Стели! Айде, Стели! Симаш! Дай си! Ай, по-стабилно е.
Стабилно е. Заре, кон стабилно стои. Нищо не го боле. Спи още. Ей, полиски на ти. Ей, че на други. А, какво стана си лебе? Стабилно. Давай бързо сам! Ей!
Иха, браво, Коко! Ай, Ники, какво направи? Пак с грида. Днеска само на гриди. Вземаш кол, Яне? Браво, Кава. Смяна! Смяна! Мини централен защитник. Или си на два. Заре, мини централен защитник. От ляво се стани. Централен защитник. Защитник. Май нападателя. Даме нападател. Мини идвай тук отпред. Мини идвай отпред.